Това видео е с апел към всички, които искат да помогнат. Русина е един прекрасен човек, който, за съжаление обаче, за втори път се бори с рака. 70% от сумата е събрана, но остават още 30 000 евро, за да може тя да замине на лечение в Турция на 17 февруари. Ако имате добро сърце и искате да подкрепите нейната кампания, може да влезете на pavelandreev.org да подкрепите Русина, кой с каквото може. А за всички колеги, които искат да посетят събитието на Master Beauty Hub Event 2025 година, може да закупите билет, който ще бъде изцяло в полза на Русина. Цялата сума ще бъде преведена по нейната дарителска сметка. След като влезете в сайта на masterbeautyhub.bg и попълните формата за записване, ще получите имейл с линк, който директно ще ви препрати към нейната дарителска кампания. След като преведете сумата от 251 евро, трябва да направите скриншот и да го върнете в отговор на имейла, който сте получили, и ще ви бъде изпратен билет за събитието. Нека да се обединим и заедно да помогнем на Русина.